Здравейте на всички! Реших да направя това видео, за да е възможно всеки, който желая да се включи, да няма никакъв проблем в регистрация, сваляне на платформа и програма и присъединяване към срещата. Искам да покажа колко всъщност е лесно абсолютно всичко. Наистина всичко е направено само с няколко клика. Не се изискват сложни, дълги регистрации, потвърждения с имейли и други подобни неща. Нека да покажа. Първото, което трябва да направим, разбира се, е да свалим програмата, ако я нямаме. Това става примерно през Google. От тук Zoom Download, Download Center Zoom и ви отваря страницата на Zoom. В тази страница има Zoom Client for Meetings. Тук има един голям син бутон, който когато натиснете, ще започне програмата да ви се сваля. През това време може да направите регистрация. Както казах вече, тя е абсолютно безплатна и не се изисква почти абсолютно никакви усилия, за да бъде направена тя. Трябва да натиснете върху оранжевият бутон Sign up, it's free. След което трябва да направите едно потвърждение, че сте над 18, разбира се. Повечето от вас може би ще имат акаунти и регистрация, тъй като в момента, както всички знаем, всички ученици са онлайн обучение, което означава, че те могат да ви помогнат и да ви свържат към въпросната среща. Но все пак, ако нямате платформата и желаете да участвате на така наречените вебинари, както виждате, до момента няма абсолютно нищо сложно. Когато сме натиснали Sign up, it's free, трябва да въведем нашия имейл и да се регистрираме или да го направим с някоя от нашите акаунти, които са в Google или респективно в Facebook. Най-лесно е, разбира се, с готовите ни акаунти да се свържем. След което, когато се свържем, искам да покажа как можете да се присъедините към срещата. Когато отворим Zoom, тогава ще видите един панел, който има едно основно меню. Тук има 4 бутона, от което се стартират срещи или се присъединявате. Когато натиснете да се присъедините, ще ви се изиска едно ID. Това ID е поставено в описанието на вебинара, така че всички могат да го видят. Отделно на това ще има хиперлинк, който да е свързан с банера, и когато кликнете върху въпросния банер, той абсолютно автоматично ще ви изпрати и препрати към срещата. Срещата ще бъде стартирана около 45 минути преди началото на събитието, за да можем спокойно да се съберем всички и да няма такива, които да закъснеят, такива, които в последствие да не могат да се присъединят. Така че молбата ми е, ако е възможно, опитайте няколко дни по-рано да свалите програмата, да направите регистрацията. Ако, разбира се, изпитвате някакви проблеми, винаги може да се свържете с мен, аз ще помагам с каквото е необходимо. Чао от мен, всичко добро желая и надявам се да се видим на вебинарите на 10 януари от 5 часа. Чао, чао!